Дота ми умира. Ей, това е много тъпо. Защото в момента вие сигурно пишете, но аз не ми излиза нищо, аз няма как да прочета. Защото аз не, няма нещо, което да направя, за да се оправи това. Т20 пала. Чакай бе, вземи си някоя другата ратай. Ох, сърби ме. Добре, коефициента за последно ми беше 8. Носа ми се разтече. А, шит. Леле! Въртележката ли бе? Абе, защо не почваме? Леле, сега ще почваме изведнъж. Добре, газ. Да, това сега вече е на късмет тук. Това тук сега е на късмет. Не, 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 не! Не! Ай, шибнах са! Опа! О, виж кой първи! Дай му! Я съм за теб, не се радвай много. Време е за лупинги. Охо, батепенчо, къде отидох? Комшиите. Ох, тук е валяло. Чистач, моля, почисти, потуши. Айде са още веднъж първи и направо скачвам от терасата. Чакай, има време. Е, стига си ме кълнял, бе. Това е лошо. Много, много лошо. Кой е трети? Монстра. Ох, тая гадина. Не се спря. Леле, тук има спирачка. Леле, това къде ме дигна? А, ей, сега чата малко ми се поразписа, ама... Да видим. Леле, тук само дано не се сечем, защото ако се сечем, става много лошо. Така, само да не изгубя пътя, защото на такива състезания много често се случва да... изгубя пътя. Така. Аз тук леко ще измамя, ще съкратя. Това вече ми помогна кой знае колко ден, но аз така да си читна лекичко. Лекичко. Оу, не, ей, тук сега се пресичат май пътищата. Да! Леле. Добре, няма никой за мое щастие. Ох, тук има някакъв знак, който се движи. Остават само още 27 чекпоинта. Аз все още съм първи. Ама брат ми нещо ме настига. Стига да е! Разкари са! Аре! Нищо няма да стане, ако се разкараш. Ще малко, нали? Ще малко. Абе, то ще ми взема от буста, давай да забиваме. Взимам ми от буста. Изчезвай, бе! Ох, нещо гръмна. Ти ми взе, обаче... това ме спря! Шит! Газ, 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 набири се! Дай, пенчо, пенчо! Леле, пускам ти, нали? Не ми пускаш, бе, човек. Да, бе, аз не виждам чертичките, които излизат. На мен не ми излизат на теб, ти. Обаче сега вече... Сега вече си ти виждам. Майко, не! Шит! Нищо, нищо, аз сега ще ти взема. Гледайте! През повечето от състезанията бях първи, накрая той ми взима от буста и то не знае, но как. Ох, не в завоя, не в завоя! Не ми давай в завоя, бе! Май, май. Чакай, сега съм за теб. Разкарай се! Не, бе! Чакай, пусти ти, бе! Пусти, бе! Няма къде да бягаш! О, не! Не ме путай! Ох, човек, за малко чакаме да се пребием взаимно. Ох! Ох! Тук сега видиме кой по-добре взима завоите. Ей, кюфтере, ме путай, бе! Мале, как ме това, путна! Това беше дрифта, бе, човек. Какъв дрифт, бе, ти направо си изсипа върху мен. Ох, сега ще изсипете ви върху мен. А, да! Гъз! Гъз, брат! Леле, само ти чекпойта! Леле, тука битката ще бъде нереална. Ох, тука пак се спираме. Газ, фак! Газ! Обърна се, някой се обърна! Чак... Някой се обърна! Някой се обърна! Бус, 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 бус! Пази се, бичас! Аааа, не може! Ааа, първи! Forever! Защото, не знам, играта не ми е интересна. Просто аз не играя игри, които не са ми интересни. Охо, о, не. Колко ти идеи гледаме... Беше 20 коефициента. Беше, ама беше, а сега не е. Първият бан е за месец, после за винаги. Знам, ти каза, че са ми излъгали, но аз не мисля така, защото аз съм банман. Три пъти съм банман до сега в GTA. И то в един акаунт. 17, 18, 22, what the fuck, 26? Добре, ще заложих. 17, аз заложих на теб на пук. Имам голяма патка. Стига да имайте си ги тия патки! Завирите си ги във вас. Кой му го интересува това?
Мале, само като вина назад, какво става, лошо ми се. Не, аз съм назад, това е проблема. Не е проблема това. Защото сега мен като ме смачкат отпред. Леле, стара хайката, стара хайката, леле. Опа, леле, не. Опа. Пратиха ме вече, брат. Ще бера лайка цял живот. Няма да си купа нищо. Аз май се измъкнах, поне за сега. Да, аз се измъкнах, ама се измъкнах от не знам. Кола! Не, брат, защо ме спря, бе? Човек. Крадеца ме задвина. Мене всички ме затминаха. Крадец, взимам ти от бус, обаче нищо не виждам, мога те бутна. Кво стана, бе? Той ми се телепортира на мен. Нещо много странно от това състезание. Значи, ако бях нервен, ако имах сила да се нервя, просто до сега ще съм излезал. Ох, ох, девети, Неро. Ой, караме по нищото! Е, ти там си чак, бе. Айде, брат, стига да гледай какво правиш! Ей, бачи ти в тето си! Опита се да ме бутне нарочно. Сега в момента не разбрах какво се случи в сета. Ох, бай, тя цепка, бе! Какви си е тука? Опа, умирам и те 20. Да умира, бе. О, дай му! Леле, спуснах! Добре, защо? Защо? Защо не са направили нещо? Оф, това пак къде ме спална за бога? Тука има. Къде не ме боли, какво има? Абе, добре е измислено състезанието. Те добре са го измислили, обаче защо не са направили нещо? Аааа, стига де! О, да. Прецаках се много зле. Добре, аз съм 8. Е, вие къде сте, бе? Кой е първи? Мега Хекса, добре. Щом не е монстъра, става. Той монстър е зад мене. Ехе, добре. Тупай загуби монстърче, тупай. На втора позиция съм. Значи толкова филма това нещо. Чай сега, какъв е то, какъв лорайте гори? Добре, обаче... Ай, къде изпее! Каква тази дупка тука из нищото, бе? Много бутат. Брат! Не знам какво правят, обаче какви са тия дупки на се... Аз от нищото... И накрая паднах като дебил. Като дебил паднах. Това ме прецака, стига де. Човек, аз от нищото колата ми се завъртя. От нищото е така на прав участък. Е, гати сме от това. Имам последен опит. Не го ли направя? Колкото и да съм изборен звяра в мен се събужда. Не мога. Ей, айди, изключвай се, бе, first person скапал. 10 пъти трябва да ти се копчи. Ей, майка ти свърши, му натупа! Поне да бях в топ 3 сега и в топ 5. А, брат, не мога да ти прочита чира, съжалявам. Не трябваше сега. Не като коза, да, не като коза. Изпревариха ме, пета позиция. Ужас. Бях на първа сума ти време и сега какво стана? Яде брънзелите. Ако знаеш как финиширах, лошо. И аз съм 10-ти, бе!